Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес, с пряко включване от Вашингтон, ще разберете как изглежда последния ден, в който Доналд Тръмп е президент. Ще видите и интервю с Константин фон Егерт от Русия, с анализ заплаха ли е Навални за управлението на Путин и ще излезе ли опозиционера жив от затвора. Всичко това след малко, преди това вижте другите важни събития от деня, събрани от Теодора Гатева. Европейската комисия представя допълнителни препоръки за процеса на вакцинация в Европа. Един от важните елементи в новата стратегия са така наречените вакцинационни паспорти. Преди дни председателят на Европейския съвет Шарл Мишел не изключи възможността за тяхното въвеждане. Това би позволило свободно пътуване за имунизираните, но темата е твърде чувствителна и трябва да бъде коментирана с лидерите на 27-те, добави Мишел. Днес Европейския парламент настоя за прозрачност на договорите, които Европейската комисия сключи с производителите на ваксините срещу COVID-19. Продължават размериците в Тунис. В едноименната столица и в още няколко градове полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне демонстрациите. Бунтовете избухнаха през почивните дни. В тях участват предимно млади хора. Задържаните вече са над 200. Недоволството е срещу COVID-мерките, но и срещу правителството. Ескалацията на напрежение съвпадна с 10-та годишнина от началото на така наречената Жасминова революция, която доведе до смяната на режима в Тунис и постави началото на арабската пролет. Силна снежна буря стана причина за тежка верижна катастрофа на магистрала Тохоку в североизточна Япония. Заради заледяване и ниска видимост са се ударили повече от 130 превозни средства. Загинал е един човек, най-малко 10 са ранени. В леко и тежкотоварните автомобили на пътя са блокирани над 200 души. Властите работят по разчистването на терена, раздават храна и топли напитки. Това е поредната снежна буря в Япония за последните седмици, като на места количеството паднал сняг е двойно повече от нормите за периода. Днес всички следят какъв е последният работен ден на Доналд Тръмп като президент. На пряката ни линия от Вашингтон сега е специалният пратеник на БНТ Цветелина Йорданова. От нея ще разберем всичко. Здравейте, Цветелина! Да започнем с това, каква е ситуацията във Вашингтон в момента, как изглежда властовата столица на Съединените щати, която май не сме виждали по този начин. Добър ден на нашите зрители от Вашингтон. Дори самите жители на американската столица казват, че никога не са виждали града си по този начин, както изглежда сега. Ние с оператора Владимир Богдански се намираме на площада Black Lives Matter в непосредствена близост до Белия дом, който виждате зад гърба ми. Той е зад няколко метални и зад няколко бетонни ограждения. До него няма никакъв достъп, отцепен е дори площадът Лафайет. Американската столица се готви да посрещне новия президент с една различна по дух церемония. Нейната обичайна приповдигната тържественост този път ще бъде изместена от чувството за тревожност най-малко по три причини. От една страна, заради изостреното политическо напрежение, заради подложения за втори път на импичмент отиващ си президент. От друга страна, заради драконовските мерки за сигурност, наложени заради предупрежденията, че са възможни въоръжени протести тук във Вашингтон и в цялата страна в дните около встъпването в длъжност на Джо Байден. И от трета страна, заради нестихващото опустошително въздействие на пандемията от COVID-19, вирусът продължава да взима много жертви в Съединените щати и да предизвиква тревога сред хората. На фона на всичко това, мандатът на новия президент ще започне като и с истински големи предизвикателства пред него. Какво предстои днес? Днес Джо Байден ще пристигне тук в столицата. Идеята беше той да се завърне в Вашингтон с влака, както е пътувал през над трите десетилетия като сенатор от Уилмингтън, където е неговия дом. Оттам той водеше и кампанията си за президентските избори. И заради пословичната си любов към американските железници, той беше известен като Amtrak Джо. Това няма да се случи. Той ще дойде с самолета заради всички тези безпрецедентни мерки за сигурност. Тук ще го очаква неговата вице-президентка Камала Харис.
Екипът му е подготвил още тази вечер събитие, което е изключително символично. Това ще бъде възпоменателна церемония с запалване на светлини в района на Линкълн Мемориал в памет на загиналите от коронавирус над 390 000 американци. Така Джо Байден иска да отдаде почит на всички страдащи семейства в тази страна. Пандемията от COVID-19 беше водещата тема на кампанията. Тя ще бъде и най-големият приоритет на новия президент. В крайна сметка, заради кризата, предизвикана от коронавируса, Джо Байден спечели тези избори. И така ще се озове в Белия дом още от утре на обяд, когато ще положи клетвата тук на церемонията в Вашингтон. Джо Байден вече каза, че има два приоритета: да се бори с кризата, предизвикана от коронавируса, и с кризата, предизвикана от потъващата икономика. Това е много важно за неговите сънародници. Той обяви своя спасителен план за Америка на стойност 1,9 трилиона долара. Според анализаторите тук, най-важната задача на Джо Байден, без съмнение, ще бъде борбата с коронавируса. Това коментира Маргарита Асенова, с която разговаряхме по-рано днес, както и какви са очакванията за мандата на Джо Байден по отношение на външната политика. Чуйте още. Ще бъде изключително важно за Байден да вземе под контрол тази епидемия, най-вече вакцинацията, за да може по този начин да установи не само своите позиции, но и да спечели доверието на обикновените хора, които имат нужда от толкова много помощ в момента. Вторият начин, по който може да убеди противниците си, че той мисли за всички тях, е да им помогне финансово чрез Конгреса, чрез нов пакет, с който да се подкрепи икономиката, но като кажа икономиката, имам предвид малките бизнеси и хората, които си загубиха работата, и те са около 10 милиона души в момента. Третия начин е да се опита да възстанови, т.е. да изгради в обществото една система за социална справедливост, при която различните представители на етнически групи са еднакво третирани, както от държавата, така и от службите за сигурност, така и от полиция и от всички, които имат пряк контакт с тях. Първото нещо, което очакваме, е подобряване и възстановяване на добрите отношения с европейските капитали, с европейските столици, както и с седалищата на НАТО и на Европейския съюз в Брюксел. Байден познава Европа. Той познава Европейския съюз, той е трансатлантист. Той познава Балканите много добре. Познава Русия, така че той няма да има илюзии за това, което се случва във всички краища на Европа. И предполагам, че няма да има илюзии и за процесите, които вървят в България, защото напоследък има едно много солидно проникване на руско влияние в България. Това няма да остане незабелязано от новата администрация, и очаквам много по-солидно присъствие както в България, така и на Балканите, и по-конкретни продуктивни мерки за решаване на съществуващите конфликти, специално между Косово и Сърбия, както и да се поднови въпроса за Босна и Херцеговина и до каква степен споразумението в Дейтън все още е полезно. Въпросът дали и как ще се подобрят отношенията с Германия е много сложен. Там Вашингтон ще трябва да работи много сериозно, за да се изгладят отношенията между Берлин и Вашингтон, без да се прави компромис с тръбата. Много сложна задача. Германия няма нужда от този проект. Германия няма нужда от толкова много газ. Истината е, че тръбата вече е запазена, капацитета вече е запазен на тези тръби, които свързват Северен поток с други европейски държави. Благодаря на нашия екип за това включване, за анализа и вашата работа на място. Само ще кажа, че вие ще продължите да ни информирате в новините, както и в специалното студио, което БНТ утре организира за инаугурацията на новия президент. Благодаря, Цветелина.
Европейският парламент започва обсъждане на резолюция за задържането на руски опозиционен лидер Алексей Навални. Очаква се в нея да има предложения за още санкции на Европа срещу Москва. Правозащитната организация Amnesty International от своя страна обяви Навални за затворник на съвестта. Заплаха ли е опозиционният лидер, чието име Путин дори никога не изговаря за статуквото в Москва? Разговаряхме по темата с Константин фон Егерт, руски журналист и политически наблюдател. Господин фон Егерт, почему российские власти, арестуваха Алексей Навални? Като се откажем от официалното обяснение, явно щеше да има международна реакция. Към какво се стреми Владимир Путин? Кремль стремится изолировать. Той се стреми да изолира Навални от участието в политическия живот в Русия. През тази година в Русия предстоят така наречените избори за така наречената Държавна дума, по време на които Навални и екипът му бяха готови да гласуват срещу правителствената партия Единна Русия. Такъв опит от местните избори през 19-та година беше доста успешен за Навални. Освен това, ако той влезе в лагер, в затвор, през следващите 3,5 години, нещо, което можем да предполагаме, като има преди това, което се случва, той на практика ще бъде лишен от възможността да участва и в президентската кампания през 24-та година, когато, както всички очакват, Путин ще продължи мандата си със следващите 6 години. Фактически, практическата причина да бъде изпратен Навални за решетките е тази. Но скажите, пожалуйста, действително ли Навални представлява заплаха за статуквото, след като социологическите допитвания убедително показват какво мислят хората за Навални? За Навалним идет, конечно же. След Навални върви по-малката част от руснаците. Това са младите, активни, образовани и политически активното малцинство. Тези хора създават един много неприятен фон за Кремъл, като демонстрират, че една забележима част от населението не одобрява политиката на Путин. Освен това, Навални е много популярен в големите градове Москва, Петербург и Екатеринбург, там където още от съветско време се създава политиката в страната, там където тя има вече своите завършени форми. Затова в Кремъл никак не им се иска да участва Навални на политическото поле, въпреки че има и антиправителствена опозиция, като да речем Комунистическата партия на Русия и партията на Жириновски. Кремъл направи възможното да не бъде медийно събитие пристигането на Навални, но имаше посрещачи, журналисти, ареста го видяха десетки хиляди хора. Има ли условия за подем на общественото движение? Има условия и може се каже, че определено обществено движение вече съществува. Привържениците на Навални провеждат акции, го подкрепят не първа година, но обществото в Русия е доста пасивно и до някаква степен Навални е до някъде единственият дразнител за режима на Путин. И този дразнител се опитват от Кремъл да го махнат. Но искам да кажа, че постепенно за 20-те години на Путин на власт, образът му в очите на мнозина стана по-мрачен, започна да омръзва дори на предишните си привърженици и на онези, които не за се отнасяха към него. Това е един бавен процес обаче и Путин разчита да остане на власт още 10, а дори и повече години. Така че провежда се една доста сериозна, но неравна борба.
Независимые расследования, которые мы тоже говорили в передаче, утверждают, за които говорихме, твърдят, че руските спецслужби са отровили Навални. Той е в ръцете им вече. Дали ще го видим жив да излезе от ареста? Этого никто не может, конечно, никой не може да предсказва какво ще стане. И ако си имат предвид действията на Кремъл, от режима в Русия може да се очаква всичко. Но Навални очевидно направи своя избор и демонстрира на Путин, че не се страхува от него. Освен това, ако Навални влезе в затвора, той ще стане един от най-известните политически затворници в света. Неговата слава или известност ще се сравнява с известността на Андрей Сахаров на времето. Всичко това трябва да повлияе върху онова, което Кремъл може или не може да направи срещу Навални. Но аз не бих изключил нито един от възможните варианти. А защо той рискува да се върне в Русия? Изобщо руснаците познават ли цялата тази история? Медиите показаха ли ареста? Пристигането и арестуването на Навални показваха само независимите медии в Русия. Това може да се види в YouTube, преди всичко в преките предавания по социалните мрежи. Руските държавни медии говорят за Навални изключително в отрицателна насока, като агент на САЩ, като човек, който е нечистоплътен, морално, и в това отношение има два наративи за Навални. Разбира се, хората в Русия знаят кой е той, неговата популярност е твърде голяма. Друг е въпросът, че някой се отнася зле към него, други добре, но неговата известност е много голяма. Доколкото си спомням, не по-малко от 80% от хората в Русия знаят кой е Навални и какво прави. И наконец, какво развитие на нещата, според вас, е най-вероятно в този сюжет? Сюжета, който се проследява от Запада. Мисля, че най-вероятното развитие на сюжета е, че Навални ще отиде в колония за 3,5 години, присъдата, която беше условна преди. Кремъл, според мен, ще се опита да започне ново наказателно дело срещу него. Много неща зависят от позициите на привържениците му, колко често и колко активно биха протестирали и биха искали той да бъде освободен. И много неща зависят от Евросъюза и САЩ, доколко твърдо те ще искат освобождаването на руският опозиционер номер едно. Спасибо большое. Благодаря ви много. Всего хорошего. Всичко най-добро. Всичко най-добро. Довиждане. Първата дама на Съединените щати Мелания Тръмп се сбогува с американците. Прощалното и обращение беше разпространено в Twitter, платформата, до която нейния съпруг вече няма достъп. Мелания не се беше появявала на обществени места от нова година и сега не изневери на вкуса си, който беше често коментиран в медиите. Беше облечена с твит на Dolce и Gabbana. Почти 7-минутното видео тя призовава американците да не изостават ценностите си и каза, че насилието никога няма да бъде оправдано. Най-употребяваната от нея дума беше kindness, доброта. Според социологическите проучвания обаче 47% от гражданите на Съединените щати оценяват отрицателно представането на Мелания като първа дама. Това беше и всичко за днес. Очаквайте ни и утре по същото време. Довиждане и останете с България в 60 минути.